Здравей, братле, търси сама, какво има? Звънех, че сега ще иска да ти споделя някои неща. Той е хит около мен наскоро, направо ма със това. Не знам какво да правя, да продължавам, не. Мисля да се откажа. Братле, не позволявай хейта да те повали, така че аз вярвам в тея, братле. Просто не дей да се отказваш, не дей да се подаваш. Уф, знаеш ли, мисля да те затварям, се ударя на вана и ще помисля над нещата. Може би по-късно ще се чуем. И не го мисля. Хайде. Като гледам да падат шуто мишки, нямат никакви стотинки. Пият се за богати, ма в сърцето само снимки. Избраните от Бога, дали ще избера аз. И няма да се чуля кой ще е педерас. Не, няма да се чуля. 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 Няма да съм аз. Няма да съм аз. Не, няма да се чудя. Не, няма да съм аз. Не, няма да съм аз. Не, нека си в сърцето нещо болно. Предавам ли дарба, искал съм им малко. Малко за много. В сърцето ми братко исках, ама на ниското показах им давам, бро. Някога мисля го за напред. Да си имам цял филм вътре, частен самолет. Да лети с него до Чикаго и назад. Да избягам от фалшиви хора, да стана лимонах. Някакви къси роти направо. Не ме занимай с схеми, отдавна справя съм ги чала. Преди няколко дена чаках вазото обаждане. Вдигнах вика мало някакво късното изказване. Мишки, нямат никакви стотинки. Пият се за богати, ма в сърцето само снимки. Избраните от Бога, дали ще избера аз. И няма да се чуля кой ще е педерас. Не, няма да се чуля. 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 Няма да съм аз. Няма да съм аз. Не, няма да се чудя. Не, няма да съм аз. Не, няма да съм аз. Не, няма да съм аз.